Здравейте, уважаеми зрители! Ето че аз съм Зинка, това е Мивси, Леля Мария. Ако не я познавате, тук сме за да ви кажем какво може да очаквате в Gplay TV и тази сряда, точно от 19.00. Та, както знаете, нито аз съм Люксел Кадриев, нито тя е Гена Трайкова, за мое огромно съжаление, както и предполагам не толкова огромно за нея, че аз не съм Люксел Кадриев. Но ще започнем и това предаване с обзор на седмицата, където ще разберем най-интересното от света на видеоигрите и още нещо. И още нещо през седмицата. След това на гостите са нашите приятели от Телос, които ще ни донесат още информации за това какво е да работиш и да играеш и да се чувстваш супер яко на работното си място. Да, обаче вас, ако не ви интересува, вече си имате супер яка работа, от която изкарвате прилични пари, обичате да играете CS, както и много други интересни игри. Със сигурност ще ви бъде интересна и дискусията, която ще последва след това, а именно тя е на тема най-новият модел на Zowie XL2735. Който е 144 Hz, има капаци или както го нарича стаки крила. Може би той е укрилен от този монитор, това дали е така, дали не е така, ще разберем в предаването. След това ще ви поднесем още информация какво ще се случва на Let's Play Winter в Велико Търново и ще раздадем още 2 билета за събитието по време на нашия сегмент и ще ви разкажем, освен че ще можете да гледате супер яките игри на Main Stage, освен че ще можете да гледате игри, които се случват на Off Stage. Вау, ще има и офстейдж. Вау. Ще ви кажем каква ще бъде програмата за събитието и какво може да вършите там, освен да участвате на Hearthstone турнир, Mortal Kombat XL турнир, Project Cars Fast Lab и какво още? Какво още? Да, обаче още, ако харесвате CSGO и играете с двата пищака, ама един е малко по-голям начин играете CSGO. Но пък ако играете CSGO, със сигурност заповядайте и в тази сряда в Gplay TV едно. Където ще си поговорим с Смит за много интересни неща. Все пак NIP спечелиха Intel Extreme Masters Auckland. Сега се сетих, че и друг българин спечели Intel Extreme Masters, но за това ще разберете може би в обзора. Но, какво да ви кажа, въобще ще си поговорим за много интересни неща. Не дайте забравяте, че сега повечето започват да излизат в почивка. Идва DreamHack Winter. Въобще CSGO ще бъде на ниво. На Global ниво. Elite. Пам! С АВП-то. Да, ако се чуете този пад, за какво е това от нашата Facebook игра, където ако скроните малко по-надолу и ще видите как можете да го спечелите. Просто трябва да споделите снимка с сегашния ви пад. Ако нямате такъв, просто снимате, че нямате пад. Както и да е, продължаваме напред. Говорейки си за падове и яки неща, този уикенд е черния уикенд в Gplay BG, където над 150 артикула ще бъдат скандално намалени. Тум-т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 ум-
Окей. Да, и ще разберете аз живе какви неща са намалени и кои артикули се препоръчат от мен, от Джинк, от Мит, от Стаки и от No Thanks. Да, общо взето ще причерне или на вашите, или на вашия личен портфел или банкова сметка, затова наистина офертите ще бъдат злокобни. И като за финал, заедно с нашите приятели от Zoe, които много обичат компетитив гейминга, ще си поговорим за Overwatch. Тук на гости ще ни бъде Диги, който не знам дали знаете, но абсолютен демон на Overwatch и ще направи едно училище, свързано с въпросната игра. Нека не забравяме, че тя беше безплатна миналият уикенд. Успяхте да го разберете от Gplay TV. Сега обаче ще разберете как да започнете играта и дали въобще има смисъл да си я купите и дали би ви заребила. Какво по-хубаво от един Overwatch School с Диги в края на предаването? Има ли нещо друго? Няма. Както винаги, сряда, Twitch TV, Gplay TV 1, 19.00. Там сме ние, бъдете и вие. Да, и не забравяйте черния петък. Черен уикенд. Черен уикенд. Да, извинявам се. А, добре, чак малко, според тебе, коя музика е по-черна? Хип-хопа или поп-фок? Ще разберете. Gplay TV 1. Питах се да импровизирам.